Исках нещо да казвам, аз забрах мисълта, Толя, заври дължа моя и скоро ми смутъкся. На здраве! Здраве, ма. Ела. Има умрели малечката, да споменахме. Моята голяма любов. Не мога да се знаеш. За кое? Не ги опримчам. Кажи лапа на бабачки. И най-новия лап на 2008. Добре го. Моментче, бахте, моментче. Готово. И аз го намерих хопчето, ма. Хубаво де. Стоя грую и деки стета. И баба ти стана, ама научен, знаеш кой вика? Вика, стига селба, газонът хората кожа зъба. И аз някъде не си отръжа. Хубаво ама доре пипа, бъщо нищо внимама. И да ви кажа, аз живея там, на една страна там. Там, на скучната. Знаете ли къде е? Там до Северно море, една Белгия се наричала. Пак с бъда почвама, газдъж България, скача. Га няма писанца. Га на Горя, га една българска роза, га на Емил Димитров, пък га на Ивана да пара джеки и задръжки. Или канарите да ми спеят. Искам, мамо, да отида, първо ли ме да си видя, или да ми запеят. Пък ми фърляха камъни по прозореца, като си мислеха, че аз танка съм, а те не знаеха, че тогава бях аз качарина. Леко. На бабачки, на внуките. Бързо ставах и на баба си стана на ръчента, постачета. Танки фърли панелата и само отбушавата. Мога да си религията ли много позволява, простете ми, извинете ме. И аз мога да говоря на много езици, обаче най-добре говоря кошарски и цигански. Ама предпочитам да ви куртом. Няма. Предпочитам да я куртувам по кошарски. И тогава аз на Мегдана да изиграм едно хоро. Обаче на Мегдана се задава еликта. Дори... Снимай, ма. Чакай. Моментче. Той кмет беше в село Крушо. И ако ли направих да го мана от властта, отидах по Пловдив. И жителството се смених. Крушевска се направих. И до ден днешен тя съм пловдивска путка, крушевска слива и белгийска кранта. Па да ви говоря за крушевската слива. Смених си я жителството и не можах да гласувам. Затова Илия втори мандат получи. Да е баневата мама кравешка. И ко направи той? Един бардак. И пише публичен дом под прикритие обаче. И ко направи една сграда. Добре дошли в Крушо. На всичкото отгоре с правописна грешка го направил. Крушево. Къде е това Крушево, бе? И аз не знам, не съм чувала за Крушево. Правилно български книжовен език. Крушо! Крушо! Ти била ли си в Крушо, ма? Фотографката. Била си ме на улица Казоджи номер 3. Там. 3 путки. Една ниска, една средна, една дълга русавка беше. Сега не да знам къв цвят има много са. Ама си не такива българи.
Бая българи. На баба стана научната внуката, ма. Същата. И те са зорницата, тая ниската. Така ви отняли, че направо ги е бали. Къде ги е бали? Къде в коли? Къде в паркове? Къде на Марица? Ма може и на бялата пръст да ти кажа аз. Ма аз мога всичко да ти кажа, ма нищо. Нищо. По-добре ти кажа, че паднах и по стълбите на бара. Ма няма да ти кажа да ко. Това остава тайна. Нима. И така, друга да ти кажа. Интернета ми е много здрав. Хайде да пушим. Айде, край да първа. И аз чел да пуша.